при определено време една игра стана много известна, която е Pokemon Go и доста два искаха да снимем на нея. Така че днеска ще снимем на Pokemon Go, но ще е малко различно. И его, както виждате в момента, така трябва да снимем самия геймплей на играта, защото само брат му е да има нещо записано на телефон, обаче сме потърсили. Пък сме собствено двама, няма как сложим два телефона от двете страни да гледате геймплея. Така че в момента сме ето тук до този Pokestop, на който ще пусна лур всеки момент, само се взема тук нещата. Както ги е нещо, уф, трябва да пусна лур, забравих. Ще пусна лур, нали те трябва? Сън. Да. Айде. И его първия лур, който пуснахме, защото само един май ще използваме, не знам. При теб още го няма да... Той сега ще почне да се покая ефекта. И да, ще хващам и малко покемони. Ай го излезе нещо. Оле, веднага излезе нещо. Какво е ти? Ратата? Поможе да е. Нищо друго. Само в нашия град... 56. В нашия град няма нищо друго, освен ратата, Уидъл. И пиджи. Смисъл, пиджитата са хубави, на ми харесват, обаче ратата, what the fuck. Те са най-често срещаните. И както виждате и тая кутия пред нас, Wallbox, която преди броени минути я взехме от почтата. Така че скоро ще има видео. Ако искате да ви видите по-скоро, не забравяйте да харесате и ако искате още покемон там, напишете коментар, че какво да правим. И също така, ще има giveaway в Facebook на нещо свързано с Minecraft, обаче да се запишете, трябва да отидете в Facebook и да видите какво точно, какво точно са самите, не знам, нещата, които трябва да направите. Така че сега ще чакам и ще еволваме покемони между другото. И няма как да не виждаш, защото нямам 10 камери тук, ги слагам насякъде. Тъй, че, добре, да еволваме в Лукиек, Лукиек. Да, забравих Лукиега. Оф, не тук е. Имам едно Иви 169, което в Академия Рейнар е. Аз съм го преминувал. Не си? Да. Сега вкъщи го преминувах, ама мое съм преминувал от друго, не знам. Така че тук е някакви трикове с как да го направите. Това беше водня, нали? Нещо такова. Да. Спарки. Спарки? А не, аз съм го преминувал. О, фак, трябва да го намеря по азбучен ред. Кой ми е най-силният Рейнар? Къде е? 160, да, същите. Така че мое водно само един, едно Иви. Трябва да изляза от покемон. Да влязат много такива са някакви нещата, не знам защо. Но как да го преминувате, мое се падне водния... Кво беше е това? Вейпориан, да. И други там, не ги знам как се казва вече. Не съм толкова навътре в имената, не ги помня повечето. Но нека да видим Ивито. Почваме с един доста хубав покемон, който е Иви, както казах. И нека да видим, добре. Готов ли си сега? Чай, още на Мега. Да, имам го, добре. Така. Ега, Ура и Ивито, Рейнара. Еволв. 25 кинги, давай Еволвай, моля да се стане Вейпориан. Не ще стане нещо много силно, някакъв по-силен Вейпориан, нещо такова, но... Да се моля да се. Да му проработи, смисъл. Да. Аре. Там, yes, е. И сега колко цепе? 654, добре. Ще го пауъръпна. Имам точно едно кенди. Ще го пауъръпна. 454. 40, но вау, това е доста. И 4 жол, добре, добре. Да, супер. А, покемон излезе. Оле, каква е изненада, още едно ратата. И покажи си Голдъг, ако скаш, защото това е много по-силен. Ти си 14. Да, 14, почти 15. Ти. Моите... Да, имената са малко странни. Имената. И на двама. Аз не съм ги кръщал толкова много, но. Патентите смисъл. 744, представете колко съм. А, да, Power. О, шит. Ама с по 40 мисля, че пак го Power. И също не мога го Power, защото аз това не съм виждал. Ами, защото мисля, че нямам такова. Лев. А, джим. А, о, това мога го направиш. Значи мога пауърът на моето Вейпориан, че отново? Окей, как да е. Това не знам дали има някакви странни неща с имената, но тук просто го еволвам. Така, чай. С наместил от човата, защото ми се месят нещо. Пиджи, какво ще... Това става? Спирал или не? Пиджото. А, пиджото, да. Спирал беше друго. Да му поедай 300, 400, само няколко да е. 270. А, и то смога еволвна, между другото. Да, да. Добре, значи... Да ево... Чай, колко ми дай експеринс стои? 1000? Да. А! Кой ти е? Абра. What? Честно. Това трябва да внимаваш как го фащаш. Това нещо не ми издаде. Ма направо му давам едно бомбонче тук. Ай, бам. И хванал го от първия път, дали не сега дали. Ще успея. На теб ли излезе? На теб сигурно 300. 198. Еми токс. Ай го е моят го фана, я видим при теб. А, да, такъв ми е екран, ама... Оле, не можах.
Не мога разбера дали се виждаш от някакво. Пак не можах. Пак? Не, то не може, аз не може да хвърля покебол. А, моята е 1200 експириенс, като го фанах нов. Избягам. Сериозно избягам. Ще я ти кажам. Даде ли му бомбон? Че той покемон е такъв, като цяло смисъл. И във филмчето, ако не сериозно, ако не можеш да го хванеш първия път, директно си изчезва. What? Мисля, че и втория покемон, който избягва. 104. Трикенди, добре, мисля, че много... Малко ми остава един налево. 2300 експириенс, друг покемон, да, няма на близко. Хванах пък това пиджото, онзи ден ми излезе такъв wild. И си доста силен. 300... О, ти му го е вовниш даже. Ти му е вовниш, това таки. Този. Интересно дали ако го пауъръпнеш сега и си ти го е вовниш, дали ще са... Би трябвало да се влияе пак. То си е, нали, множител. Долу да е 1600. Добре, му го пауъръпнеш. Не знам дали се струва. Абе, ще стане към 700 и нещо, добре. Имаш джинкс, може да е вовниш ли не? Джинкс? Не. Не, то само може си я пак. А, да, той да. Добре, в Варна, между другото, като бяхме в морската верина на Варна, спряха да за тия джинксове. Бяха през две крачки ти за нов джинкс. Че ти прилича като Ники Минаш. Или както повечето са го наминували в България, Гери Никол, който е тега клерит джок. Да е вълна му е Рейнар. Ай да е Рейнар, колко ще стане? 69. Да, му поне 800. Надявам се. Да видим. Какво ще стане? Ето с първия искам видя кафе. 1001. Фак. Беше 369. И сега ако го пауъръпнеш? Добре, ще го пауъръпнем да видим колко ще. Ма нямаш да е вовниш друг. 38, добре. И 3 живот ма е нещо такова да е. А, излезе нещо. Значи да видим сега. Чай, видим. Е, добре. Дано да е 100, поне. Моля се. Аз се надявам някакъв... Е, 70, добре, пак ставаш. 312 е моя. Фак. Дигнах 15 лева. Ееее, какво стане? Инкубаторите даде видях. Така? Да. Аз даже не го знам на какво става. Еми, слушай. Още е нов покемон. Но той сега майче, като го е вълниш, ти изцяло нов покемон, ще е един нов експеринс. Да, да, да. То нали той е цялата с лъкега и... Да си набележиш някакво покемона, които... Интересен е. Особо буквално не видим. Или първо, като хващам покемон, ми е бял екрана. Нямам фон. Много интересно. Я видим. О, Веномод. А, това добре, ще е... Хубаво, да като пеперот, да. Имам да е вовна Одиш, който въобще не знам на какво става, тъй че направо го е вовън, не ми се занимава. Какой ти е? Какъв си ти е? Яко. Като е с кокос на главата му. Ако мога видя как се каже, ще бъде много хубаво. Последния ще е много. Гум, 170 намери някакъв покемон. Значи буквално дай 60, а Раткейт. Дали му 60 CP? 100? 100? 226, окей, на този му дам направо бомбонка. Знаете едно бомбонче тук. Аз ще го подхраня. Така. Оу, екселент. О, пада му на зъба, ама нищо не изписа, окей. Така, наблизко има... Какво беше? А, левел оп! 11 левел, супер полшен, нищо интересно, окей. Не ми трябваш, добре, 2300 експириенс, супер. Стоеше ратата, да видим колко ще стане раткейт, нали ставаш. Нещо да, този го фанахме сега. Поне, ай поне стане 300, защото дявам. Аре, 270, добре. Да. Не мисля, че ще го пауъръпвам, но няма да е толкова много. Мисля, че чакай ми другия раткейт. 380, то сме го пауъръпвам. А спарки, то с електронния ли беше той? Електрически, да видим сега. Ще проработи. Давай. Ей го е, да, не съм става, вау, това не знаех. Така, ей го последния остана, намери някакъв покемон спарки. 569. Добре. Чакай какъв покемон намери. Уйс. Разбира се, какво друго трябва да намерим. Ако сега излезе пак. Виж как избяга. Аз му излезе от камата сега, не съм. Щом ми избяга 34 Уидъл. Феро, то си е вълнато. Да. Тома е на Феро ли? Не. Въобще не знам. Пиджот. На Пиджот става. А, Пиджот. Така, значи не съм хващал такъв до сега. 486. Добре, добре. Ако го е пауърът, не. Ако го пауърът, ще ми стане после на тренера. Който не знам дали го искам, че искам. Ай, fuck it. Колко, колко? 28, добре. Колко две жълта? Ама пак да го... Не, няма го.
Скуирта. Първия ми покемон, да. Събрах кените. Никакъв не проща. Не е много силен. 278. Но да видим. Нещо. Ами стана на нищо. Сега буквално стана на буку. Ще падна. Да, забравям, че не стора. Оле, какъв як, виждаш ли го, хора? Много як, да. Его ето. 439 от 200 и какво виждаш. Много як, много видаш и много видаш. Ай бе. Ем... Аха. Кой ни покемон? Скуирта! Оле-ле! Бац, лео. Стига, ле. Оле, аз не съм го намирал си още. А, 88, добре. Аз искам го хвана този. И сега тази. Ай бе. Вау, сериозно, е вовна скорта. Първия. 37, да бе. Слаби чака, да. Е, какво тако, аз искам го хвана. Между другото имаме Пикачо, което и сега ще я покажем. Хванахме го във Варна, като се тръгвахме тъкмо. Сега буквално бяхме пред колата и брат ми реши да си изкара телефон да видим на нещо наблизко и имаше Пикачо. 1300 експириенс. Great troll, wow, добре. Ето го скъртал, първия скъртал при мен. Браво. Ето, е, как да? 37. Вау, какъв як. Ето е Уидъл, т.е. два Уидъл имам да е вълна. Или три всъщност. А, кое ставаш на... Какуна? Кокуна, или какуна, не знам кой беше. 100. А, сериозно ли? Стои толкова зрението държа. Още един Уидъл. Еволвам го и него. Дай на този дразито да го видим. Дразито не се поставя. 239 не е много мощно. Но дано се покаже това път. Финалния покемон. И доста хора ма така хипнута. 577 его. Да, е много пауъръпна, но... Ще стане на 530 максимум. Също. Тентакъл може или не? Не. Да, както казахме, много водни покемони ходихме в, в Варна, аз не съм отварял покемон. На Несебър ли къде ходихме? На Болчик. Несебър, къв Несебър аз. А ето става той. Пчелата ли да ви кажа? Не знам. Ай, пчелата би трябва. О, какво, какъв е то с, такова с чорап? След метапода мисля, че става пак някаква... Добре. Пак някаква... Оле, този към ретящия да беше там. 82. Буквално му даде към няма и 10 CP. Не, няма другия волф. Да, става Бидрил. Бидрил. Добре. 1300 дъстка да го пауър апнеш. И сякета тая. О, твоето 114. Стане 130, не знам. Поне моето му даде супер малко. От чайто с Уидове 109. Моят. Най-силният ще. Даже мисля, че мога да го... Не, не мога, че не. Много. Пикачо. Ей го Пикачо между другото, дето. Дето сме хванали. 10 CP. И на двамата е 10 CP. Бидрил. А ти още на такой или? Още, да. И той начин на кента. Примай същия. 452. Ай го, левел, what? Два левела дигнах на чинеска. Супер по-лошен грейтбол, на накрая на грейтболове. Които няма използна толкова много сигурно. Моля да се кажем, че нещо силно. 106, добре ставаш. Какво дред там зад къде? Нищо строят ремонти. Това е. А и също, е тия точки, които са, че, е тия точки, които са от от джимовете, които взимате всеки ден. Може да ми кажете за какво ги спомня, мога ги спомня за... Oh fuck. Мога ги спомня за покеболи, които няма да си купя, разбира се. Инсенс, което не мисля, че ще го взема. Lucky Egg, War Model, или да събирам за Bug Upgrade и Pokemon Storage Upgrade. Или инкубатор да се взема. Което не знам, аз мисля, че бакъп греда ще е по-добре или инкубатора. Добре, остави една минута и нямам повече покемон. Ако друг покемон не излезе, смисъл буквално сме си... Не пуха били, смисъл, дигахме 2 лева, което е супер. Your bug is full, его, както казах в момента. И се появи някакъв вятър и трябва да се махна поке... Не, ревайв ще махна... Не, не трябва. Те ще махна 10, ай 20 ревайва, които... Аз до сега ревайв не съм използвал, честно казано. Ай, не, покеболите нямаха. Добре, следих си малко място и ми остая най-минуто до Lucky Egg да свърши, което предполагам, че да подявам. Излезе някой друг покемон, то Wurmo да свърши. Не, левал аз 16 лева съм вече. 16 лева, ама... Ли, какво да? Хайпер по-лошен. Ууу, какво прече? Я го виж? Мечува ти ги повече от... А. С 200... Ага, то ти може за Snorlax, е, ти има 3000 жълт. И добре хора, това ще е за този епизод на Pokemon Go. Вероятно другите Pokemon епизоди ще са в изграда по-точно.
ще се разхождаме, ще правим нещо. Просто този епизод решихме да се вълним всичко и да се пуснем OKGO и War Model на този покестоп, да видим, нали, какво ще стане, колко левел може да дигнем. Така че може да видите какъв е най-лесният начин за дигане на левел. Просто да седнете някъде, да се пуснете с няколко приятеля War Model и OKGO-ите и да си фащате покемон, да си ги еволвате също, да имате приготвени. Надяваме се този епизод да ви хареса. Ако така не забравяйте да харесате, да се модерате, да видите гивоя, който ще е във Facebook и да видите какви са условията да се запишете, защото са много интересни, така че проверете Facebook страницата и я харесате, защото слагам доста интересни неща там. Благодаря, че гледате и довиждане!